Знаете ли какво е либерализиран, свободен пазар на електрическа енергия? Чували ли сте тези думи? Наистина ли можем да намалим разходите си за електрическа енергия? Вече имаме избор. За да го направите и вие, информирайте се за вашите опции за това. Ако подпишете договор с някой от търговците на електрическа енергия, възможно най-скоро, ще получите по-ниска цена от сегашната между 10 и 40%, което ще доведе до намаляване на разходите ви за електроенергия до 30%. Ако не го направите, оставате на доставчик последна инстанция или краен снабдител, което означава да заплащате по-високата цена. Информирайте се, не оставайте безучастни. Когато се прехвърлите към свободния пазар на електрическа енергия, вие ще получите две отделни сметки. Едната се отнася само за мрежовите такси и услуги и се заплаща директно на съответния мрежов оператор. Втората сметка е за използваната електрическа енергия, където се начисляват и допълнителните такса задължения към обществото, която се прехвърля директно към НЕК ЕАД, и акциз, само ако сте юридическо лице, което се прехвърля директно към агенция Митници. По време на смяната на доставчик, електрозахранването не се преустановява, тъй като не се извършват никакви физически действия по мрежата. Закупуването на електроенергия от свободния пазар не води до влошаване на качеството на вашата доставка, а напротив. Ритъм 4 е тук, за да застане до вас във всеки момент, когато имате нужда. При нас няма скрити разходи и нерегламентирани глоби и такси. Фактурата е реална, съгласно цената в сключения с вас договор. И тази цена остава, докато е валиден договорът ви с нас. Ние се грижим за следенето на вашето потребление и разходи за електрическа енергия и ще ви информираме за всяка драстична промяна. С нас ще получите една цена, която няма да променим. Ако искате да видите колко наистина ще ви струва да бъдете наш клиент, ние изготвяме безплатен анализ на вашето потребление, от който се вижда с колко ще намалеят разходите ви за електрическа енергия. Ако желаете да направим анализ на вашето потребление, ако искате да видите наш примерен договор, позвънете на телефон +359 42 600 945 или ни пишете на имейл home@rhythm-bg.com. Ако искате да разберете кои сме ние, посетете страницата rhythm4tb.com. Информирайте се, свържете се с нас!